Здравейте, господин Главчев, да ни запознаете вашето училище за проекта, с който сте се ангажирали. Здравейте, значи втора поредна година средно училище Антон Попов работи по националната програма Иновации в действие. Неиновативно училище си партнира с иновативно. Какво ще рече това? Да видим и така изчерпиме идеи от иновативно училище в различни методи и средства на преподаването, новостите в образователната система и това, което колегите в иновативните училища ни предлагат като методика на работа. Вече, както казах, втора поредна година, ние първата година посетихме град Харманли, а пък тази година по националната програма успяхме да посетим две иновативни училища. Едното е в град Разград, а другото е в град Добрич. Днес наши гости са колегите от Разград. В тридневно посещение в нашия град те ще бъдат. Подготвили сме им интересна програма, в която те ще посетят първо днес нашето училище. След това ще се запознаят с начина на преподаване и това, което ние предлагаме като неиновативно училище. И също така ще имат възможността да посетят и да разгледат нашия чуден южен град. Да, питам ви за тия неща, защото и други училища в Петрич участват в такива програми. И това само може да ни радва, че и включително и училище Антон Попов и екипа участват в такива иновативни проекти. Абсолютно. Това допринася за развитието на нашето училище. Откраднали сме, както се казва, различни методи на преподаване от иновативните училища и за голяма наша радост, най-вероятно през новата учебна година ще приложиме различните методи и средства на преподаване от това, което сме черпили като идеи. Госпожо Първанова, за първи път ли участвате в общ проект или друг път сте участвали? Ами ние сме иновативно училище от 5 години и всяка година участваме в национална програма Иновации в действие, където споделяме добри практики с училища в цялата страна. Тази година обаче за първи път имаме приятелско училище от Петрич. Много сме щастливи за възможността да гостуваме в училище Антон Попов. През месец април те бяха в Разград, споделиха техните практики и ние виждаме, че има много неща, от които взаимно можем да си получим. Да, дума има полза от този обмен. Трябва да ви кажа като човек, който от доста време работя в образованието. За мен тази национална програма Иновации в действие е една от най-полезните програми. Първо, защото е много хубаво, че учителите се опознават от цялата страна. Втори момент, който за мен е много ценен, че обмяната на практики между училищата помага това, че всяко училище да се развива и да повишаваме качеството и най-вече третия момент, който е много важен, това са приятелствата между децата. Незаменими приятелства. Ние в момента водим нашия клуб по роботика, малко деца, където при вас ще покажем част по роботика и освен това ще покажем и нашите първокласници са подготвили един специален поздрав за колегите от Антон Попов от училището. Искам да използвам възможността да благодаря специално на господин Главчев и на целия педагогически екип за гостоприемството и да им пожелая, аз го казах и в Разград, и в Добрич, като бяхме, до година да ги прочетем и тях в списъка на иновативните училища.